Има европейски страни, в които търговията с биопродукти е 30-40% в сравнение с конвенционалните. Ние, естествено, изоставаме от тази тенденция. Към момента делът на търговията с биопродукти у нас е под 1% от общия дял на търговията, обяви Веселин Станков, изпълнителен директор на Асоциацията на биотърговците. Той посочи, че нелоялната конкуренция в бранша се поражда от наличието на пазара на конвенционални продукти, които се представят за био. Има продукти с фалшиви етикети, ако мога така да ги нареча. Има думи, които са защитени от закона, като био и органи, които само сертифицирани биопроизводители и биотърговци имат право да ги поставят на своите. Т.е. самия продукт трябва да е биосертифициран от търговско дружество, за да може, което е нали, биосертифициращи орган, тези търговски дружества, за да може да бъде биопродукт. А в България масово се нарушава този закон в момента с некоректно изписване на биоорганик или еко върху опаковките. До какво води това? Върху какво рефлектира? Ами най-малкото обезверяват биопроизводителите и биотърговците, които се опитват да спазят правилата, които наистина искат чисти здравословни продукти да бъдат предлагани на българския пазар. Проблемът в България е, че все още може би има много нисък контрола върху изписването на тези думи. Всеки един биотърговец е длъжен при поискване от определен потребител да представи своя сертификат. Искрено се надявам стартиращата агенция за контрола на качество на храните към Министерството на земеделието да се свърши работата. Защото в момента, честно казано, не съм много сигурен, че въобще някой обръща внимание на това нещо. И това е един от проблемите пред нашата асоциация, да можем да осигурим достъп на хората до информация какво е био. Веселин Станков е убеден, че с поставянето на общото европейско лого върху биопродуктите, те ще станат по-лесно разпознаваеми. То влезе в сила от лятото на тази година и от Европейската комисия беше предоставен 2-годишен гратисен период за подмяна на логото върху всички биопродукти. Какво може да подпомогне търговията с биопродукти у нас? Първо, достъп до информация. Което е хубаво в последно време, че все повече хора обръщат внимание какво наистина е биопродукт. То, може би и заради това има такъв бум в търговията в момента. Ако може все пак, в смисъл, надявам се, че се развие пазара до момент, в който оборота ще е такъв, че ще може вече и цената да е по-ниска, защото в момента естествено, когато търговците имат по-малки обороти, в цената се калкулира труда, дистрибуцията, всичко останало, рекламата и самата стойност на продукта като крайен нали, продукт е по-висока. Но ако се развие пазара, предполагам, че и цените ще доста ще станат по-евтини. Като българи трябва да се запитаме къде е мястото на произведените у нас биопродукти. Всъщност, много малко от тях можем да намерим в специализираната магазинна мрежа. Защо? Поради простата причина, че масово българската биопродукция се изкупува като суровина. След това тази суровина се използва от биомарки в Европа и се внася като готов продукт в България. Именно заради това една от целите ни е да подпомагаме българското земеделие като асоциация. Именно за да може да задържим тази българска продукция, която е една от най-качествените в света, смея да твърда, да остане на българския пазар.